Veit, приятели, аз съм Натан Махалфи. Преди една минута, преди 3 минути направих още едно видео, както видяхте, сега се качва. И днешното видео ще стоим тук и да се говорим. Вчера подпра някъде телефона и сега ще върнем браточки. Здравейте, приятели! И както виждате, телефона е опрен на една кия с капачки. И честно да ви кажа някакво да правя. Ей, сега ще дойде да говоря малко с приятели ми. Здравейте, приятели! Аз съм Дан Михалфи. Спрях видеото да малко, защото да викне приятел, но той не идва. И сега ще върна пак, защото имам малко. Спрях видеото за малко, защото баба ми беше тук и да върнах се пак. Да ви покажа нашите щипки. Ето. А, да. Ще говорим, казах и ние имаме плазма, Samsung. Другото как се казваш? Samsung A. Другото бе Samsung A8 Plus. Да, Samsung A8 Plus, само много е голямо. Ей толкова. Ей толкова. И дистанционното е с две управляеми. Някой вика, ако направи, ако направиш, ще бие, ако става тук. Басейна ми го няма. Ей, там е. Той е спукан. На зеленото 24 на зеленото. Тук. Клипа ще е 3 минути. Не. Да, клипа ще е 3 минути и 3 секунди. Има още 3 секунди. Да. И хора. Някаква ръка. Скучно. До тук ще приключвам с този влог. Абонирайте се. Вижте в описанието, което съм написал. Чайче тук. Харесайте видеото ми, дайте палец нагоре, пишете в описанието, което съм написал и абонирайте се. Бай-бай!